Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене Юри и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, в навечерието сме на един от най-светлите християнски празници, които по принцип празнуваме на територията на България, а именно Рождество Христово или така наречената Коледа. Аз днес съм с малко по-коледен мотив. С дядо Коледа и за това днеска наистина ще гледам предаването да е по-кратичко, по-набързичко и да мога да ви оставя да си празнувате с любимите хора от вашите семейства. Само ще ви помоля в навечерието наистина на този празник всички вие, които гледате моите предания и не сте записани, записвайте се, тъй като наистина желанието ми през следващата година е да достигнем до 10 000 човека. Наискрено се надявам. Също така за вас, които гледате, тъй като аз все още не мога да проумея как така клиповете ми имат към 4000 гледания и едва 400-500 харесвания, а те редовно си имат 4000 гледания. Като най-интересното нещо е, че хората, които се завръщат да гледате каналите са ми наистина 3000 човека. Това означава, че наистина около 3000 от вас редовно следат моите предания. Ето защо отново ви моля. Всяко нещо, което вие реагирате под видеоклипа ми, лайк, било то коментар, било то разпространяване, всичко това води до разпространяването на моите видеоклипове. И така, още веднъж, благодаря ви за това, че все пак отделяте време и гледате видеоклиповете, които правя. Иначе, в днескашния ден, наистина ще се постарая набързо да минем по фронтовата линия, защото като цяло днеска руската армия успя да направи едно малко изненадване, така да се каже, на украинските формирования. След малко ще го обсъдим. И така, скъпи приятели, започваме дежурно по бойните линии. Няма да коментираме всички направления, дори и отгоре-отгоре ще ги гледаме. Само ще покажем един клип от Новомихайловка, който днеска се завъртя в интернет, той е сниман от украинска страна и показва състоянието на Новомихайловка към днескашния ден. Това е центъра на населения пункт. Сега ще се види и остатките от църквата. Доста тъжно с оглед на идващите коледни празници. Така, това е, което можем да покажем от Новомихайловка. В малкото време, което в момента има като затишие. Иначе, като цяло, това, което можем да кажем от днескашния ден е, че руските формирования продължават работата си предимно в северо-источната част на фронта и по фланг в тази област. Защо това така? Никой не знае. Ето за тази част от фронтовата линия става въпрос. Работят предимното руските формирования. Днеска иначе е било отново, предимно с артилерия, се опитват да отрежат част от населения пункт, за да могат после по-лесно да влезат в него. В общи линии това ще коментираме само за тукшната ситуация. Оттам отиваме горе на Авдиевско направление. Това, което можем да кажем е, че руските формирования, които са в южната част, в промзомата, днеска започват отново леко да интензират боевете срещу позициите на ВСУ, като се опитват да влезат малко по-навътре в града. В общи линии това е, иначе атаки над бившото ПВО подразделение с артилерия и дронове и леко атаки по тази лесополоса, която в този случай става въпрос за следното нещо. Нека да го начертаем, за да ви стане ясно. Със сигурност може да затвърдим, че позициите на ВСУ са ето тук, в ето тези рубежи. Тук между руските рубежи и ВСУ, тук са по-скоро една, да кажем, сива зона, аз не знам с какъв цвят да я нарисувам. Надявам се, че това нещо се вижда. Това е някакси като сива зона на този етап и тук руските формирования и украинските формирования се бият за части от тези лесополоси, доста активни военни действия. По този начин
Русланците в момента се опитват с малки групи да се опитват да взимат буквално окоп по окоп в тези полуси. Украинската страна за сега успява да удържа като с комбинирани защитни действия, но се забелязва, че интензивността, с която отговарят украинците, е далеч по-малка, отколкото руската страна. Иначе, днеска много любопитен кадър падна. Аз обаче не мога да го разпространя тук, мисля да го кача в телеграма. Украински пехотинци се придвижват ето по тази линия и попадат под обстрел на руската артилерия и кадрите са от каската на един от тях. Интересното е, че този, който снима при първия снаряд, падат около него. Той вика, нали, хайде ставайте бързо да се придвижваме и така нататък. Така нататък, обаче при втория снаряд явно той е ранен и другарите му го изоставят. Просто бягат и бягат от мястото на обстрел, което наистина много тъжно. До тук бихме говорили. В момента горе в Степново, руската армия продължава да разширява ето този плац. Днеска се говори за взимане на част на тези лесополси. Като ние сме оговорили, че тук за мен е идеалният вариант по принцип си е да се вземи ново Бахмутка и да се вземи поредната висока част, тъй като наистина северната част, ако погледнем, очеретене е високата част на фронта. Така че ако руските войници успеят да направят, да кажем, примерно ето този пробив, затворят си очеретине, вземат го от тук и си вземат част от лесополосите и ги обезпечат. В общи линии ще се получи доста добре на руските формирования, но това е много, много, много амбициозен план. И в интерес на истината, ако според мен дойдат до тук нещата, украинските формирования от тук просто ще тръгнат да се изнасят, тъй като наистина ще стане доста тежко за тях. Но все още вървим тежки битки. Ама по принцип, ако от друга страна по украинците не се изнасят, те обичат да им е тежко. Не мога да повярвам. И така, отиваме на най-интересното направление. В южната част няма кой знае колко да говорим. В момента руснаците само ще фиксираме, че имат пробив в посока по край канала. Най-вероятно ще направят това, което бяха направили и предния път, по край на канала, разширяване на зоната на контрол и тогава отблъскване на украинските формирования. Предполагам, същото ще се случи и този път. Иначе, с днескашна дата съм поправил картата. Виждате, в момента върват активни действия в тази част на Клищевка за връщане на територия. Също така, тук върват активни действия. Украинците вчера, се казва за контратака, по-скоро според мен част от мапарите бяха объркали. В момента се опитват да върнат тази зона, но руснаците от покрай гробищния парк, руснаците успяват доста силно да натегнат ето тук и вече може да се каже, че една трета от Богданивка е захванато, което започва да създава изключително неприятна ситуация за подразделенията, които са в тази част на фронтовата линия. Само да кажем, че терена е изключително полузатворен за руската страна. Ако започне да овладява Богданивка, тук и покрай прелезите, ще им се получи много добре на руснаците да успеят да овладеят ето този район. Аз съм абсолютно убеден, че съвсем скоро ще видим ето този район под контрола на руските формирования. Просто терена е удобен с хълмисти части и преобладаващ лесополоси, които са много хубави и се контактират между друга и позволява на армията се придвижва между тях. Другото интересно нещо е, което днеска руската страна прави един изненадващ ход. Аз съм ви казал, също съм го казал, че фронта си има собствен живот и там, където се натяга, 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 в един момент някъде се получава джобче и там започва да се натиска. Този натиск днеска в какво се състои? Първо, че руснаците взеха тази гора. Второ, че им се позволи днеска да направят штурмови действия към Григоривка като цяло. И в момента руснаците гледат да вземат възможно най-много терен по лесополосите. Сега, дали се придвижват буквално по лесополосите или по
някакъв друг тип терен, аз не мога да ви кажа, но е истина, че в момента има напредък на руските формирования към Григоривка и към ето този голям укреп район, който аз съм ви го казвал преди, когато ставаше предния път на атаката, че тук има доста украински армия, доста сериозна украинска групировка според доста от хората. Също така и тук има доста сериозна групировка украински формирования. Така че в момента точно това наблюдаваме. Явно част от формированията отиват да запълват дупките, които са ето тук, се отварят и по този начин украинците започват да разтягат прекалено много армията си и това позволява на руснаците да пък да натегнат някъде другаде. И това е в момента, което виждаме. По принцип, само по принцип, винаги съм ви го казвал и вие го знаете, откакто започнахме този фронт, че крайната цел тук е установяване на контрол над Северно-Донскойския канал. И за мен ето този район, вземат ли го руснаците тук, се превръща в така нареченото положение, в което се променят правилата на играта и руските формирования спокойно ще могат да натягат и на север и на юг, да разделят целия район на две. Изключително любопитно ще ме да го наблюдаваме. По-доброто място за взимане на позиция ето тук горе, тъй като руснаците ще имат огниво предимство в ето тази част, която е от другата страна и ще могат да контролират огнивото си предимство. Докато при Григоривка ще е по-тежката ситуация, защото руснаците няма да могат да контролират ето тази част от фронтовата линия, но пък от друга страна пък ще могат да си влезат в самият населен пункт. Това, което можем да кажем от случващото се тук, ще го наблюдаваме изключително интересно. Ще в общи линии можем да кажем, че руснаците направиха един много тактически правилен ход, като разделиха северната част на фронта и я разделиха на няколко фрагмента, ако можем да кажем. Махаме натиска към Иванивския, който върви от двете страни и тук руснаците правят една атака, две атаки и в момента отварят трета атака, което ще им позволи наистина да разтеглят достатъчно много украинските формирования, които са тук в целия този район. Наблюдаваме, нищо чудно, нищо чудно, украинците да тръгнат пък да пращат формирования от Орехо-Василевка. Знаете, и там руските формирования бяха натегнали преди време точно тук. Така че нищо чудно пък да видим и тук натиск съвсем скоро. Очакваме, всичко може да очакваме, но като цяло руснаците използват всяка грешка. Тук съвсем малко придвижване, няма да го коментираме в посока спиране. Отиваме нагоре. Тук, където руските формирования взеха част от терена. Сега различни източници, различни неща казват. Аз на този етап ще оставя картата така, но все повече картаджи, мапари, така наречените, дават, че ето тези райони са под контрол на руските формирования. Даже някои ги дават и че са стигнали и това нещо, че контролират. Аз за сега, нека така седи картата, нищо не губим. Дори и малко по-бавно да бъдат показани нещата на картата. Другото, което искам да кажа... Опа, извинявам се. Другото, което искам да кажа, днеска дойдоха уникални кадри, които лично за мен бяха изключително любопитни, тъй като са снимани от украински дрон и изключително интересни. Става въпрос за Синикиевка. Ето за този населен пункт, за Синикиевка. Така, това, което сега ще ви пусна, е нещо, което ако е човек, наистина иска и разбира от военно дело, веднага ще му направи много силно впечатление няколко неща. И така, скъпи приятели, правя ви свидетели на атака на една... Сега много ми е чудно дали инспекторите биха определили бойната група, която в момента виждат как се нарича тактически тази бойна група, която в момента се атакува. Аз ще го оставя въпроса отворен. Мога и да ви кажа как се казва и ще ви кажа, ама не сега.
Така, какво виждаме? Виждаме атаката, виждаме първия танк, който върви. Той е с антиминен траулер. Виждате, минава, разминира. И тук, оп, първия танк изчезва. Интересно е през целия клип да може да се гледат другите машини и цялото нещо да се гледа като цяло. Има още един танк. И виждате сега, всяка машина отива на определено място и прави десант. Просто има на три точки, на които се случва десанта. Ние след малко ще го коментираме. Ето втора точка, вече единия десант сложи. Втора точка, обръщат се. Танка пробива навътре в самото село. Кадрите са от преди няколко дни, може би, когато на Синикивка беше прехванат крайният квартал. Сега, за мен някои неща са чудни къде изчезват, но най-вероятно е направен монтаж. Тук опит за хвърляне на граната. Граната попада между бронираните машини и вече няма пехота. Бягат, избягали са. Виждате, танка заема удобна позиция в някаква къща. Другите танкове, вижте тук пък без дискът са, един войник не успея Ава да слизи да направи десанта, закача го БМП-то, мъкни го по снега, той се откача съответно, бърза да се прибере. Изключително интересно разгръщане на бронираната група. Изключително интересно е цялото това нещо, което виждаме. Сега тук започва артилерията да бие. Танка си седи е тук, където дават руското знаме, там трябва да има руски танк. Защо този руски танк обаче не започва да отработва? Аз нямам си на представа. Сега тук клипа показва три бронирани машини, ударени, спряни и екипажи им напуска. Сега това, което се вижда от тези три бронирани машини е, че няма повреди. Сега идва тук някакво БМП. Дали е Бредли, дали е БМП двойка, украинско, не мога да кажа. Руските войници са зад стената. БМП-то първо бие по танка, доколкото виждам, после започва да бие по стената, ето тук по тази стена, където са скрити руските войници зад стената на къщата. И накрая завършва с един украински войник, който седи тук отстрани, нещо като засада, ама нещо не му се влиза в битка. Сега, този украински войник, тук свършва клипа. Сега, нормално е, ако е направен агитационно, клипа да бъде направен по този начин. Това, което ние виждаме, ще ви го покажа на картата, за да може и вие да придобиете представа. Влизаме по тази гора и в групата. Тук се получава този момент, в който един разминиращият танк, който разминира, заминава нагоре. И брони групата навлиза в населеното място. Може би и ето тук част от брони групата. Така, първият десант, който става, става в ето тази точка. Тук става първият десант. Машината, ето тази машина, която идва тук, тя минава и не тази, а от тук машината минава и прави първият десант. Тази машина, тази машина продължава и прави втория десант, ето тук. Ето тук правят десант номер 2. Опа, десант номер 2 правят тук и съответно другата част от бронираната група идва тук, оставят част от десанта тук и голямата част от десанта става ето в тази зона. Ето на това кръстовище. Така, това е по данни. Сега, танка се паркира някъде тук, бие и така нататък и така нататък. В общи линии украинската машина, която дойде, идва от тази улица отдолу. В общи линии това са кадрите, които ни показват. Това са кадрите, които ни показват. Интересното в случая какво е? Аз съм ви го обяснявал много добре. По начина на разгръщане ще познаете какво се разгръща. И не само по начина по разгръщане, по начина на водене на бойните действия. Но няма да ви мъча. Директно ще ви кажа какво ставаме свидетели. Тоест, ставаме свидетели на мотострелково отделение. Така се води настъпление с мотострелково отделение. Те си има характеристики там от колко машини, колко танка, колко БМП-та, дали изобщо ще има танкове, дали няма. В случая има два танка, като един я разминира, другия танк пробива напред, след което взема някаква позиция. Аз така обаче не разбрах какво се случва с този танк.
оттам нататък правят десант и машините се изтеглят. В общи линии това е разгръщане на мотострелково отделение. Мотострелковото отделение, което трябва да се знае и да помогне на инспекторите, има за цел да работи в широчина от фронта 50 метра. Сега, дайте да видим, да вземем мишката и да видим горе-долу от точка А до точка Б колко е. 320 метра е от точка А до точка Б. Тоест, в случая може да се каже, че мотострелковото отделение, т.е. извинявам се, момент, аз мисля, че се заблудих. Този път групи на така 50 метра. Точно така, във фронт до 50 метра. Тоест, виждаме нещо такова, което правят руските формирования, се разгръщат в ето този триъгълник. Така че може да се каже, че успешно десантиране на едно мотострелково отделение. Ако приемем, че отговарят за 50 метра, нищо чудно да е точно така. Три десанта за по 50 метра и този триъгълник е готов. В общи линии, перфектно изпълнена бойна задача. Сега, по-много от данните, руснаците вече държат част от това населено място. Сега, дали е това отделение, дали е имало оттегляне, дали е имало нещо друго, ние в момента няма как да го кажем и какво да твърдим. Въпросът е, че мотострелковото отделение е направило успешен десант. В общи линии, това е, което исках да ви покажа от бойното поле за днес. Сега, набързо ще минем по новините. Най-интересната новина, която е днес от деня, те са няколко, но да кажем, че тази е най-интересната новина. Щатите решиха да увеличат шелфа си. Доказват според Bloomberg, че Америка има право на нови територии, тъй като това е увеличение на континенталният шелф. Сега има една малка подробност. Ситуацията е следната, че арктическата зона, която в момента се вижда, която демонстрира Украина, арктическата зона е недоказана дали е по този начин. Сега те казват, че учените така твърдат, най-вероятно там ще се спори, но в част от нея влизат и спор с руските територии, така че най-вероятно тук ще видим едно натягане на отношението между Русия и Америка. Руснаците на този етап нямат възможност, т.е. американците на този етап, реално погледнато, нямат възможност да претендират, че това е тяхна територия реално и да могат да отработват. Единствената държава, която за сега може да отработва арктическия шелф, това е Русия. Така че руснаците, ще ми е интересно да видим как ще се договарят. Другата новина от днеска, която съм ви избрал, това е от The Guardian. Господин Борело днеска дава интервю, в което доста, как да кажа, доста така неадекватно е меко казано, но доста. Абе не, като за министър на външните работи на Европейския съюз, не може да го кажем, че е сериозен политик. Той казва следното: Путин реши да продължи войната до пълна победа в Украина. Трябва да се подготвим за конфликт с висока интензивност, казва той. Путин не може да бъде доволен от част от Украина и да позволи на останалата част от Украина да принадлежи към Европейския съюз. Но той не може да бъде доволен от ограничената териториална победа. Той няма да се откаже от войната, особено преди изборите в щатите, които може да го представят с много по-благоприятен сценарий. Следователно, трябва да се подготви за конфликт с висока интензивност за дълъг период от време, казва Борел пред Guardian. Ако не променим бързо курса, ако не мобилизираме всичките си възможности, това ще позволи на Путин да спечели войната в Украина. През февруари 22 година руската армия изпрати само 150 000 души. Сега те са над 450, т.е. три пъти повече, каза еврокомисарът. Смисъл такъв. Това, което и аз съм го казвал в нашото предаване, е, че първо това е тактика беше на Русия, да изпрати малко армия, за да може да втегне все повече и повече във времето да тръгне да растява конфликта, за да може Европа да не се мобилизира, резервите си да ги изпапка за глупости, а пък когато вече Русия тръгне и набира обороти, Европа да няма набрани резерви. Виждате, все повече и повече са дави на Европа и по този начин Европа съвсем скоро ще баталяса.
Много пъти в предаванията, в началните предавания съм го казвал това нещо и няма да спре да го казвам. Единственият ресурс, по който Европа е по-силна от Русия, това е хората. И единственото нещо, което руснаците не могат да направят, това е да победят Европа, защото Европа, ако се почувства гладна и застрашена, деца казват, ще вземат кирките и лопатите и ще превземат Русия. Образно казано го казвам. Така че руснаците през цялото това време трябва да работят много внимателно, да са на границата на показване на сила, за да могат лека по лека да топът стратегическите резерви на европейците. Тоест, хем да успиват обществата, хем да затягат ситуацията и обществата вътре в самата Европа да търсят промяна. По същия начин, в момента Борел в това интервю казва, че в момента крайно десните популисти набират сили и че трябва много да се внимава на следващите парламентарни избори. Тоест, той какво казва? Ние за нищо не ставаме, ние се провалихме, обаче виждате ли, крайно десните са виновни. Защо? Защото крайно десните казват, ние не искаме да има конфликт с Русия. Ние искаме да си оправим нещата с Русия. Да си живеем добре, да си работим в наш интерес. Ние не искаме да обслужваме интерес. Докато Борел и компания са хора, които обслужват интерес на Америка. А в интереса на Америка, очевадно е, че идеята е унищожаване на Европа и изсмукване на финансите на Европа. Аз наистина не знам колко е Европа, но според мен е едно 6-7 трилиона евро има събрани, ако не и повече. Така че на европейците няма да им дойде, на американците да може да са 10-12 трилиона. Така като се замисля. Така че на тях няма да им дойде никак зле на западняците, на американците да изконсумират този ресурс и да го украдат. Интересно ще е наистина. Следващия материал, който имаме е от New York Times. Путин е готов да преговаря за Украина, но не иска да отстъпва нито сантиметър, казват пък New York Times. Руският президент не крие желанието си за евентуален мир от септември 23-та, пише американското издание. Руският лидер многократно е изпращал сигнали на Запада и е започнал да мисли за мирно споразумение още от първите седмица на конфликта в Украина. Желанието на Путин да спре кръвопролитията, обаче по никакъв начин не отменя факта, че той не е съгласен да предаде нито сантиметър от територията, взета по време на специалната военна операция, казва вестника. Между другото, New York Times този път, изразните средства аз не ги използвам в оригинал, но за първи път, от известно време, за първи път виждам New York Times да казва специалната военна операция, казва освободени територии в тази статия. Тоест, започва путинизация на New York Times. New York Times съвсем скоро, може би, ще се превърне в поредният транслатор на мислите на Путин. Поредната пропутинска медия в Запада. Ще се смея. Така, отчаянието и умората царят в редиците на украинските въоръжени сили. След провала на контрнастъплението, Киев и Западът преразглеждат стратегията си. Това пише швейцарския вестник New Zürich Zeitung. Извинявам се, може и да не съм прав. След година на разочарования, Киев, САЩ и НАТО трябва да преразгледат плановите си и да намерят нов, по-реалистична стратегия за следващата година. След неуспешната контраофанзива на въоръжените сили на Украина и укрепването и увереното настъпление от страна на руската армия, Киев ще трябва да преразгледа стратегията си през следващата година и да премине в отбрана, пише вестника. В редиците на въоръжените сили на Украина цари отчаяние, умора от проточилият си конфликт, въпреки твърденията, че Киев че отбранителната индустрия се развива активно. Зеленски работи по мобилизирането на нови 500 000 човека. Конкуренцията между елитни групи създава проблеми за стратегическото преориентиране на Украина. Между другото, ако много специалисти с днескашна дата казват, че ако Залужни се кандидатира, със сигурност Зеленски ще загуби. Както си има предвид почти абсолютната зависимост на Украина от Съединените щати и разделянето на САЩ относно за по-нататъчната помощ, Зеленски ще трябва да постави скромни цели пред политическия си елит и военните за следващата година, пише вестника. В общи линии
Виждате, и швейцарците започнаха да се отчаиват. Между другото, швейцарците с тяхната полунеутрална политика ще излезат едни от най-хитрите, швейцарците и австрийците. Само единството нещо, което мога да кажа е, господин Радев, ако гледате моето предаване или някой от съветниците ви, не спирайте да бъдете по-консервативно насочени. Не спирайте да говорите, че е време Зеленски да седне да преговаря. Не спирайте да говорите, че България не трябва да дава такива оръжия, не трябва да се меси. Не спирайте да ги говорите тези неща. Не спирайте да го говорите, защото все повече и повече политици от Запада ще започнат да имат тази риторика. Вие не спирайте. Това правителство ще се отиди, тези хора ще бъдат забравени от историята, но вашето говорене ще остане като опит на България да вразуми част от невразумима Европа. Шолц и тези елит в момента в Европа, който крепи това правителство в България, ако изключим Америка, но и в Америка те губят в момента, тези хора, които крепят този тип политика, губят и те ще загубят. Ще дойдат политици, които ще се отрекат от това правителство, което е в България. Шолц също губи в момента, е много зле неговата партия като цяло. Той е дори с по-лоши рейтинги от Бербок, която пък не се слави като най-значимите политици на Германия. Така че в момента единственото нещо, което можем да ви посъветваме е дръжте се, народа е с вас, продължавайте да ги говорите тези неща, никой не може да ви затвори устата и по този начин вие да върнете все повече и повече България там, където има място, а именно на една от водещите дипломатически държави. Ние сме кръстопът между Изтока и Запада и в навечерието на този празник, вие трябва да измислите начин да родите надежда. Аз отдавна съм го измислил, отдавна съм ви го предложил, но малко хора ме слушат. Както и да е, следващата новина е пак от един такъв политик. Забележете, това не е кой да е, а това е министърът на отбраната на Италия, който казва, време е да започнем да се опитваме да намерим политическо решение за прекратяване на войната в Украина, казва той. Войната продължи почти 2 години и мисля, че заедно и с успоредно с военните намеса и подкрепата на Украина е важно да следваме пътя, който ще доведе до политическо решение, казва Гуидо Крозето по време на посещението си в Полша. Вижте, министъра на отбраната, канете и такъв тип политици в България, господин Радев, канете и австрийци, и унгарци, канете то тип италианци, канете то тип французи, канете ги, за да могат те хора да идват и да говорят тези неща и нашите хора да чуват и другия мнение, че съществуват в Европейския съюз. Войната продължи, така, това го казахме, това, което не може да се постигне с военни средства, е до сега постигнахме запазването на Украина, която можеше да бъде унищожена и укрепването на границата, която блокира руската атака. Какво има този човек предвид? Лично аз не знам, но неговата граница е до излезе и Русия на Днепър. И моята граница е до там. Това, което е съществувало преди войната, трябва да бъде възстановено и това, което не може да бъде превърнато в оръжие, трябва да е направено по различен начин. Добави той. Искам да кажа, че този човек, военен министър на Италия, вижте каква риторика за разлика от нашия. Така че, господин Радев, още веднъж и хората, които ви съветват, канете такъв тип политици да ви идват на гости и да се снимате с тях. Това ще е голям бонус за България при следващите главоломни години, които ще дойдат. А главоломни години ще дойдат, тъй като 24-та година ще бъде изключително политическа за щатите, ще отхлабат хватката на ситуацията тук, ще има някакви посланици, които да се месят, но след това ще бъде изключително интересно и забавно. И така, следващото новина идва от интересната медия We Are The Mates, се казва тази медия или се казва Ние сме могъщи. През последните 3 години въоръжените сили на САЩ са намалели с 64 000 души. Онзи ден ви казах, че англичаните също се оплакват с това и в момента в тази статия се обръща внимание, че Америка никога не е имала толкова малко армия от 1940 година. Тоест, Америка се връща в
се превръща наистина, само демилитаризира и казват, че армейските длъжности са изключително нежелани от хората на Америка. Тоест, безмислиците и глупостите, които правят така. Следващото новина идва от Германия и аз се смях, като я видях, не повярвах, че това нещо е факт, но ето за какво става въпрос. В Германия предложиха да вдигнат данъците на германците, за да се събират помощи за Киев. Това казва сега Рейхен, после Райхан, после, не знам, но се цитира Моника Шницер, член на економическия съвет на германското правителство. Германското правителство трябва да повиши данъците върху доходите на германците, за да може страната да подкрепя Украина. Според нея, специалните условия изискват специални мерки. Тя предложи да се създадат отделни позиции в данъка върху доходите за военни помощи на Украина. Възможно, така, виждате докъде са докарали тези немците. Толкова са зле, че не могат да си позволят повече да спонсорират Германия и Украина, а ще им се налага да облагат народа си. Това показва едно единствено нещо, че Германия е в изключително лоша кондиция. Между другото, оня ден излезе един материал. Четох, Германия от 8-мо място на индустриалния индекс в света е отишла на 20-то място само за една година. Тоест, деиндустриализацията на Германия е в пълна пара. Колкото по-бързо падне Германия, икономически, толкова по-бързо Европейския съюз ще се срине и руснаците ще бъдат свободни. Това спокойно. Това трябва да сте абсолютно сигурни. България също ще се срине, тъй като нашия икономически, външно-економически партньор е Германия и наистина България ще се срине значително много. Но за руснаците е добре. И за нас съответно ще е добре, защото после ще мога да поправим някои неща. Следващата медия е The Telegraph. Това, което искам да ви покажа, аз преди доста време, още когато направиха бойкот на руснаците и руснаците затвориха въздушното пространство над Русия за вражеските, за враждебните държави, в момента The Telegraph обръща внимание на това, че Китай печели без да е в конфликта, т.е. с нейната си неутрална гледна точка, държавите, които превозват пътници от Азия към Европа, ни им се налага да правят обиколки и минават над Русия спокойно, което им дава доста сериозна предимство като конкуренция пред, другите авиокомпании, които са от Западна Европа. Другата новина, която е последната новинка, тя е така базиране на New York Times. Става въпрос, че САЩ се отказаха от ударите срещу хуситите. Ха-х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 а. Някой да се съмнявал. След като се отказаха част от военните подразделения на европейските държави, Австралия също отказа да се присъедини и американците днеска клекнаха и казаха, ами американските служби казаха пред New York Times, че ударите срещу хусите могат да провокират Ансарура, така се казва групировката, да отговори на корабите на американския флот и може да наруши примирието, което е е в момента между Саудитска Арабия и Йемен. Тоест, американците под предлог, че ще прекратяват, ще помагат на Саудитска Арабия да не се развали сурдунката с Йемен. В общи линии натриха им са, аз съм го казвал и при вас ще направим някой ден тези дни един хубав анализ за това, защо Америка няма да влезе да воюва с Иран и няма как да спечели конфликта тук. Още повече аз, хусите бяха приятна изненада и за мене. Признавам се, региона не го бях гледал отдавна, но хусите с това, което направиха, много силен ход направиха Иран с него. И така, само да кажем, днеска излезе едно изявление на иранците, които казаха, че ако е необходимо, ще затворят и Средиземно море. И в това изявление се посочва как лека по лека, наистина, ако се замислите, Персийския залив, изтикаха ги оттам иранците от Персийския залив, сега изтикват Америка от Червено море. И наистина, нищо чудно в един момент да се окаже, пък, че имат някаква приятелска държава, която иска да си реши проблемите с Америка и в Средиземно море. И там, ако се появят и ракети, дори самия Гибралтар да бъде заплашен. Много, много интересни неща ще наблюдаваме през 24-та година. Иначе това, което съм показал, скъпи приятели, е трите стадия, които ви бях казал, отрицание, търг и приемане.
Виждате как започват те първите заглавия, които са отрицанията, че Украина ще спечели и че ако не сте забелязали, Украина печели и така нататък и така нататък. После заглавието, в което се казва, че Украина ще спечели, но най-вероятно през следващата година, и после заглавията, които дойдоха с примирението, че най-вероятно Русия ще спечели. Ето ви ги трите стадия. Трите стадия, които ние сме ги говорили отдавна в нашото скромно предаване, че ще ги наблюдаваме. И така, скъпи приятели, за мен беше изключително удоволствие в днескашната празнична вечер да съм част от вашите семейства. Сега ви пожелавам наистина хубаво, спокойно, приятно прикарване с много топли моменти в семейния уют, с близки и любими хора. Един страхотен християнски празник. За другите, които изповядвате други изповедания, пожелавам ви хубава, спокойна, топла зимна вечер. И така, за мен беше изключително удоволствие да съм отново ваш домакин. Чао, чао, ще се видим утре. Чао.